За тези от вас, които не знаят как да направят една мусака, време е да спечелим няколко мъжки сърца. Моркови, лук, натигани запържваме с малко олио. Обелваме си картофите, гледам да ми покрият дъното на тавата и слагаме каймата при запържения лук и моркови. Разделяме я така, както направихме с бившите си и добавяме сол, черен пипер, червен пипер, мъгданоз и домати. Не забравяйте за гърта в доматите, ей! Оставяме го да къкри и режем картофите на купчета. След това ги посоляваме и добавяме останалата смес. Разбъркваме качествено и добавяме малко мъгданоз. Малко вода, че все пак тези картофи да се сварят и айде в фурната. Ето го, готово и е време за заливката. Тук кисело мляко няма, тъй че сме на йогурт. Айде кофичката, малко сода бикарбонат, 2 лъжици брашно, 2 яйца, а да не забравяме щипка сол и бъркаме. След което заливаме мусаката и естествено разпределяме това цялото да ходи навсякъде. Ама като кажа навсякъде, да ходи навсякъде и да няма дупки, ясно? Това цялото сега се връща обратно във фурната и тада, финалният резултат. Айде, млади дами, дързайте, имате рецептата за любов. Бай!